Служи я дигни я през списката. Дигни я през списката. Айде, пуснете я, бе. Айде, чакай пак да я търпуна пред нея. Добре, чакам. Айде. Айде, бате. Я виж, татко, тука. Я виж. Пусни я. Айде, бате. Пусни я. Бате, там какви работи има. Пусни я. Айде да ходиме, Васе, да ги вземеме. Пусни. Айде, Васенце. Какво ще вземеме сега, Васенце? Какво дядо си избираш? Какво избира Васето? Васе, какво ще вземе Васето? Какво взима Васенцето? Галя, спокойно. Какво си избираш? Дълбок замисъл. Размисъл. Ау, колко хубави работи има! Чакай, бе, Стефане, остави. Браво, Васе! Ау! Какво ще си вземе Васето? Хайде. Кое ще ти избереш? Мъркуче. Я, тате, Улепае се. донеси на татко. Какво? Какво ще вземе Васето? Галя, стой мирно, Галя. Галя, остави. Галя, донеси на татко. Браво! Това го пипна първо. Моливчето. Какво Васе има там? Какво Васе? Дай на татко. Дай на татко. Дай на тате нещо. Айде, дай. Айде, донеси го на татко. Донеси ги на татко. Браво! Донеси ги на татко. Браво, Васе! Айде сега ги дай на тате. Дай ги на тате. Дай ги. Добре, на тате ги дай. Дай ги на тате. Това е за архитект. Как за дизайнер рекламист ли? Това е за архитект. Да, за дизайнер рекламист. Айде на тате. Я, дай ги на татко. Занеси ги сега на тате. Васе! Колко хубави моливчета. И какво ще пише? Какво ще прави Васето с моливчетата? Колко хубави работи. Браво! Браво, Васе! Какво има там друго, Васе? Какво, татко, още ще вземеш? Архитект! Дай на татко. Браво, Васе! Браво! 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 Какво друго сега ще вземеш? Тя това е нейната масичка. Ето тук са, няма да ги пипам. Ето, дядо няма да ги пипам. Вземи си нещо пак. Я, какво друго, татко, ще вземеш? Вземи си друго, Васе. Вземи си друго. Браво! Сега какво ще вземе Васето? Много подреждаш, татко. Браво! Чакай. Конците. Шивачка. Това е вече край. Три неща. Избор е направен. Избор е направен. Това е 3. Повече нямаме право. Така ли? Да, само до 3. До 3. Да. Шивачка или дизайнерка? Сега не знам. Дизайнерка, архитектка. Взе за архитектка. Вече ще минем към иглите. Да, има игли, внимавай. Айде вече сега. Браво, айде сега да разчупиме пинчетата. Браво! И айде при мама. Не взе слушалката. Браво на Васи! Браво, маменко! Браво! Кажи вам, я виж на тата не кажете. Браво на детето! Браво, майче! Браво! Тате, дай ги на татко, пусни я. Пусни я, ти казах. Тате, пусни я там, да чупиме, не я видим. Добре.
Гушни ли? Да, гушния, не. Ела, да. А, и сега